Здравейте, аз съм Шеро Хекс и добре дошли в финалният епизод на Съседа. Ако тази поредица ви е харесала и искате да направим друга подобна, когато излезе някакъв апдейт на играта, не забравяйте да струшите тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете ми HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. И освен това, днес от 16.00 съм нажила в Facebook страницата ми, където ще играем няколко различни игри и накрая ще завършим с GTA 5 Roleplay. Линк към нея може да откриете долу в описанието, а сега приятно гледане! Айде бе! Стой бе! Не ми... Ало! Ало! Не ми казвай, че до сега пях за клипът и без да си тук. Не, аз бях, но ти не се беше канекнал! Да бе, ясно, ама... Аз ти говоря 3 часа, ти брат си слаб, че не ти е канекнало. Брат, това беше най-добрия ми опит за песен някога. И какво пия, я, повтори. Не забрави, то така става. Късно, изпуснахте го. И ти си виновен. Ти си виновен. Да, че трябваше да ми напишеш. Аз ти писах! Не. Та лирика, коя беше записал, щеше да се направи песен на Слави по-хубава, отколкото всичките му досегашни. Какъв е тоя гарван, дед повръща пеперуди под барабан? А, какво държава, брат? Водица! Водица! Това е... Стойка? За да. Кого? Чакай сега, ключът тук ли ми е? Тук е ключът, не. Така. А, видях от хората в коментарите, че ми казаха... Да! Брат! Ама аз седя на колата, какъв ти е проблема? Гле! А, чакай, той кон... Вече не ти допускай до колата си да отидеш. Ах ти гаден гарван. Чакай, той какво направи? Те са два? Качи се на колата ми, къде са два бе, един е. А, чакай, пусни то букук за него. Така, видях от хората в коментарите, че ми казаха да проверя абсолютно всички места. Че имало неща, които не са в неговата къща. Това, което аз си мисля, е да започна да обикарам околните къщи. А, какво е той, бе? Грамаден? Негова статуя, желязна. Вау, моля, скача върху нея. Не. Не мисля, но може да и пипнеш топките. Добре, че няма. Добре, това е първата къща, аз като гледам... А, знаеш ли кое ще е добре, да си взема бинокъла? Не взимай. Боли ме сърцето. Завърнах се аз, а то си седи върху този лаз. Мога ли да му свирна? Да, сигурно. Този лан не ми изглежда толкова напредна. Брат, виж го! Чакай. Ако си пъкнеш ръката в плюна му, ще те захапя ли? Сигурно. Къде беше да... Кажи го. Ей, тук е затворено. Ще си спомням. Си в голяма вежка. Той не те ли видя, че му влезе в къщата просто? Ми не знам, той няма очи, как ще види? Има нюх. Не го знам какво има, ама... Някъде тук трябваше да е... Бинокъла. Къде си бяра ти, любов народна? А, чакай, ударих си, това ме обърна. Бъгнал кош. Абе, как беше паролата, бе? 3-8-8-5 ли нещо подобно ми се върти в главата, чакай. Ти го позна, 3-5-5-5-8, да. Да, ето, отвори се. Така, само да надникна какво имаме тук, нищо. Това пожарен кран ли беше? Не. Така. Бинокъл? А! Тук беше бинокъла, то ме хвана! Подхлъзни се, подхлъзни се! Подхлъзни се, бе! Няма да се подхлъзне, няма. Как ти изстреля? Чакай, сега ме хвърли на друга страна. Добре, явно без бинокъл ще сме. Ще доколко. Виж, тука горе нещо дими в тази черна къща. Еми, съседа му си е запалил барбекюто, сигурно или си е пуснал печката. Така, я да погледнем какво имаме насам. А, вау! Зад вратата стена! И вратата изчезна. Когато девелоперите са си свършили работата, добре. Нали? Чай, това стане... Към 100% не трябва да го... да виждаш тук въобще. Чакай! А, има нещо. Поръчки. Няма абсолютно нищо насам.
Тук моля да скача, не. Аз не разбирам как Дими това без нищо. В смисъл, няма огън, няма нищо, ама си Дими. Ми е така. Браво на девелоперите, добре са си свършили работата. Все едно аз да съм направил тази игра. А, котка! Да. Мац, мац! Що си червена глава, бе, брат? А, не! А, котка? Смачкай. Чакай, тя може би ме води на някъде. Защо преди не сме я видяли? Мисля, че просто е някаква рандом котка, де си пресича. Защо има шапка, само тя си знае. Да, определено ми до никъде няма да те заведе. До тука, брат! Котко! Е, поне да може да те взема. А, потегли! А, отбъгна се. И няма. Не. Е. Може би на бензиностанцията има нещо. Чакай! Тук горе има някакъв стол. Отиди в бензиностанцията. В самата сграда влез. И какво? А, виж, друг автомобил. Ей, тук някой вандал ме щупил прозорец. Забележи как колите отпред и отзад изглеждат еднакво. Да. Не, отиди отзад и ще видиш, че е с фарове отзад също. А, не, другата беше обаче. Я. Ето тази е. Виж, само ще отзад. Свети. Тя е такава мултифункционална, има и от тука влани и двигател и от тука. Да. Да маневрира по-лесно на тесни пространства, тя не че е недостатъчно тясна колата. Това е някаква огромна машина. Оу! Това е някакъв бункер? Там е малко мяза на миньон с едно око. Да, между другото. Насам няма какво да се прави. Мале, какви са тия странни постройки, бе, човек? Той си ги е строил. Монстър за спа. Чаша с книга, на която нищо не пише. А, тук има нещо за отваряне, нищо няма. Съжалявам да ти кажа, но мисля, че хората са тъпо двери. Насам няма нищо. Живата му. Само е тая остана. Право ме разби и моето сърце боли. Какви ги пееш ти? Чакай. Тук може да се влезе. Е, това е супер бъгнал. Чакай! Моля! Да направи ти. А, щяга се заклещия, брат. А тази къща е 2 в 1 ли какво? Чакай! От тук мисля, че мога да се кача. Оп, ето той е покрив. Е, откъде да знам? А, не насам. Ега ти боря хориста. Е, пак ще качи. А, на тази страна дали ще мога? Малко сложно ми изглежда. Ама ще можеш, да? Не. А, чупите се кръкали по останалите. Чакай! Е, отсам има някакви интересни неща. От тук не моля се промуша, като мишка. А, мале, за малко помислих, че се заклещих. Така. А, чакай, ти се покъдете. Чакай, може да си спаме. Мисия нинджа! Браво. А са на къде? Ми. Брат. А, не падам! Добре. Мисля, че напипа нещо, някаква сега. Определено, тук мога да се кача. Ама... Са на къде точно? Чакай. Ето насам. Там май е бък. Май наистина е бък. Чакай, а насам? Добре, ело тука. Май трябва на жълтата врата да скоча. Абе, на мен ли ми се видя, има хлак на ногтите? Чакай малко. Като падам... Мисля, че ти се е привидявало. Мисля, че... Не, просто са ти черни ногтите, не си си мило. Са мръсни. 10 години. Мисля, че трябва да скоча на жълтата врата. Да, ама защо отвътре, отвън да е? Чу отвътре на нея, отвътре няма да паднеш. Как отвътре? От вътрешната? Да. А как ще си измъкна после? Не ти трябва, ще рестартираш игра. А? Да, виж, къс съм гений. И сега? Навътре може би. Виж кой има вътре. Ти не можа да влезеш. Ей, насам има нещо. А пък, проли е какво? Не знам, аз оттам... Чакай, спри. Спри да разгледаме. Брат, стига мърда толкова рязко. Няма нищо. Ей, на тук има някакви дъски, ама тия са... толкова рандъм, че нямам думи. Чакай. Трябва да скочиш. А! Окей.
Така. А, я продължай нагоре. Аз ти казах, че ми трябва бинокъл, за да... Мале, подхлъзнах се. Даже бъркнах под картата. А, от тук избива вода. Чакай. Чакай малко. Влизай вътре в канализацията. Измъквай се от това ужасно място. Е, брат, значи, тук мога да вля... Не мога. Тук няма нищо, обаче не мога да вляза вътре. Е, сериозно. Той е толкова дебел, че не мога да се промуши през дъката, чуя. Насам няма нищо. Още. Има някакъв мост. Още ми. Монстър е, стига, бе. Ми, брат, съжалявам, нуждата зове винаги. Аз не мога да откажа. Ето, тук мога да изляза. Чакай. Разбива, тата. Чакай, значи, зависи, няма катинар, няма нищо, обаче не мога да отворя. Сериозно. Аз се разбирам едно нещо. Що за история е това? Как си влязал вътре с автомобил и, не, и трябва да излезеш пеша? Излез си с колата, бе, откъде не, си пешил. Не, то дори не трябва да излизам, това е другото. Не, аз не го... Май, нещо не ни се сливат с интересите и размислите, май. Ти си побърканяк, бе. Абе, бинокъла ми беше в колата, бе. Я чакай малко. Поне да видя дали си заслужава да се качвам. Виж и на тука мога да се кача. Чакай. Ми давай, ми то май винаги където има някакъв изоставен бойлер, брат, не да се качиш. Да, нали? Виж. Е, гати паркуриста, бе. Чакай. И няма нищо, сериозно. Тука вътре, какво има? Сега май трябва да си донаправят играта и тогава да очакваш диамина. Да чуе, така да тогава да очакват диамина човек. Нали? Виж, има коледни лампички. А, това е гарга! Или там каквото е то. Ей, мога да ловим риба, бе! Не мисля, че можеш да ловиш риба. Мисля, че обаче можеш да се чупиш при още едно такова падане коленете. Нали? Дали ще има нещо? Дали ще има някоя акула тука? В езеро акула? Когато те са сладководни? Брата, виж, графиката изчезна! Това е всяка една игра, така как гледаш под вода. А, не мога, брат! А, виж, бебешка количка. Ай, карам я. А това е блъскаща количка. Това е блъскаща. Не, това не е. Това е. Това всъщност блъскаща. А, блъскаща количка. Не, това е. Това е влакче. Това е предницата на възцелително влакче. Какво се седа ли се е возил на това влакче? Радвай се. Аз като вземам за тях, ало съм ти да так мръсен. А, сега ще нападне. Мале, мале. Абе, бинокъл ми трябваше да е тука някъде. Абе, поне ключа ми е тук. Не направи нещо. То сме мизерни. Брат, той не му... Мале... Ще да настъпя! Качих му се на конче! Видях... Айде, сега ще заведе в къщата си и ще ти изкара брат. Той под... Как да... Той е пичко. За тази вицелите мисля, че те мята при кукуруза. Не знам, обаче май искаше да ме... Закопай под земята. Видя ли го как се побърка, избега на някъде. И пак ми се качи върху колата. Еми иска да си я присвои, човек. Добре де, ама... Е, там горе виждам нещо червено. Чакай, какво е това? Горе видях нещо червено. Което съм 100% сигурен. А, не, това е нищо, това е нищо. Ето, може ще да кажа, че съм 100% сигурен. Горе има някакво гнездо обаче. Това е, където е... Там живее майка, това е къщата на майка му. Той вече е самостоятелен човек. Разбира се. А, там горе има въже! Горе има въже! Ами... Брат, 100% трябва да се кача горе. Ама откъде не мога да разбера? От тук или от другата страна? От другата страна много трудно и видя, че се хлъзнах. Аз не мога да разбера кой е това твоето набито око. Как го видя твой въже? Аз дори нямаше да гледам. Видя се! Ти с очилата ли си? Не, аз. Винаги не обръщам внимание на нещата около мен. Не, хората ми казаха да керам по покривите. А, ей, там горе има някакви неща. После видя тази къща. Есен ли е? Би трябвало да е есен, къде имам дърветата. А тука как се качих преди, само не разбрах. Ей, тука ще застана. А, ето има още едно такова. Значи жълтите врати са нещо като опътване. Имаше една игра такава с паркур, където трябваше да следваш червени обаче. Чакай, а сега как да се хвана там бе, брат ми? На обратно бе, тюфлек. Какво обратно на там? Има една пръчка, видях я, стърчеше, можеш да скочиш. Да бе, ама... Качи се на това отзаде. Браво бе. What? Аз падах и това се хвана. Спайдърмен мръсен. Къде е въже? Ето го!
Е, гати, това е като юз, да бе, чуе. Бак, тякото въже, виж, мога да го упъвам. Мога ли да го обеся? Може ли аз да се обеся? Може като... Що не го ползваш като към шик? А ти верно се обеси. А сега как да вече го... Си наистина, вече наистина си Спайдермен и си... Монстре! Дава се. Изпустах въжето. Рестартирай сейфа веднага. Няма, чакай. Опа, не знаеш, че мога да се слага къде си поискам. Това е мъчението, на което Васил ме подлага ежедневно, докато снимаме. Прави някаква простотия и удължава времето за игра с около 50 минути. Ама аз откъде разнам, че ще се пребия? Браво! Е, нищо, защото нали вече едното му е майка ти, Василе. Айде, бе! Ай, честито. Миналият път се хвана като Спайдърмен, брат, все едно плювна там. И трябва ли да цъкнеш нещо, за да ти се хване героя или не? Ми откъде разнам, преди аз и нацъкнах... Ми цъкни. Оооо! Ти всичко наведнъж. Аз ти казах, че следващи пъти на вратата няма да му да скачиш. Оооо! Ай, честито, рестартираме сейфа. Това беше Васе. Оооо! А, сериозно ли не са направили изход от тука? А, добре, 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 добре. Добре, добре, излязох. Хора, имам само този опит. Това е последната шанс. Мизерно, гадно, мръсно нещо. Аз ти казвам чао. Не, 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 нямаш право. А, така. А! Мизерни. А, добре, успявам. А как да го взема? Рестартирай скапания сейф, приятел, щупа, защото е бъгнало. А! Ето бе! Уху! А, добре, айде мятай се. Але, хопа! Гороготно дете. Аз щях да... съм с 4 щупени крайника вече. Така, сега трябва да взема кроубара. И... и ключа. Това обаче е много опасна мисия, защото съседа... А, къде е кроубара? Имам идея, метни му жи... метни му жи... въжето по него. Мога да застане... Чакай! Почвам нещата едно по едно, а кроубара го няма, брат. Ще сложа първо въжето. Той го взе дома е. Мисля, че го взе. Мисля, че го взе и си влезе в кущата. Чакай. Първо слагам въжето, за да знам, че е сложено. След това всичко останало. Така. И това е великият въпрос. Къде трябва да сложиш това въже? Е там горе, не помниш ли? Така. Се, обяснявам ти едно нещо. Аз присъствам. Не ме интересува какво правиш. Аз съм тук, за да не ме скучно на хората. Спайдърмен! Той те блъсна ли, какво направи? И двамата се обесили. Брат! Поне сложих въжето. А как ще се хвана на него после? Виж го. Дебне да ме... Чай са. Къде скамандръса, ли? Моля те, затвори ле. А, отвори ми! Да, а кроубара го няма. А, монстре? Удари ме! Мале, то ти се хвърли като животно. Мато, заключите. А той е тука! А къде ми е кроубара? Искате да си правите честно едно в едно. Да, да, нали? Виж го, въргана се. Прави, бе, тук кога ли? А! Опа! Да! Чакай, пъкна! А, кроубара къде ми обаче? Къде ми е кроубара? Предната гума на колата май отвори последната. Няма го! И ми честито Васе, това беше. Или он за си го е взел да си чеша кърво. Трябва да потърсиш на първият аж му да. То в принцип има гарги до предметите, които съм пипал. Чакай. Еми явно... Не го е щупил. Избил е кроубара и вече не става. Брата, ма и камерите ги няма, аз съм направил сейфовете. Не бе игра, що? Моя бълча... Виж, това е тука, аз това преди... Абе, той ключа е тука! Два ключа! Той се издял към мой. Е, хвана ме! Тирбушон мръсен! Бе, няма ли как да го разсея нещо, примерно да пуснеш някоя музичка и той да отиде от интерес? Нали, ще му пусна Сент-Тропе, брат. Ще видиш как ще почва да танцува. Пусна Сент-Тропе там на пускащите клички. Ама, добре, кроубара си... Ключа е изчезнал тука. Даш.
Чакай, как се телепортира там ключа? Предлагам ти да вземеш капано. А, чакай, ти беше се... Едната ми камера работи, чакай. Има нещо зад колата. Коя е тая камера? А, чакай. Еми, чакай. Стой. Това гнездо съм на 99% сигурен, че в момента не може да стигнеш. Къде отиде ключа? Скрий се зад завесата, за да може да се увери, че те няма. Защото сега съм сигурен, че ще дойде с тебе отгоре. Къде си? А, ето го, кромбара! Ето го! Точно черти, точно пред тебе си черти, кажа да. И значи всичко се е разпълнал. Ти си ги вземеш нещата. А къде е ключа? Има и камера, между другото. Да, знам, къде е ключа? Пак ти запали огъня! Остави кълбара тук и сложи камера. Чакай. А, имаше кофа, трябваше да напълня кофа с вода. Ама миналия път го бъгнах. Знаеш какво, чакай първо да откърте с кълбара, за да знам, че... Виж колко му е мокър кода, брат. Просто взимаш кофата, бъркаш вътре и имаш цяла пълната зима. Чакай. Така. Хайде, прави се на спидра, мен. Не, не. Хайде, откъртих го. Карти си емка, му да се карти. Опа, така, остана само ключа. А, как мога да се пусна са обаче? Гледай да не се пуснеш пред входната му врата, че ще вземе да ти вземе кролбара отново. Мото мене ти трябва вече, нали? Не гати. Не знам как да падна. Аз качих на лампичката. А, май се пуснах. Да. Е, чакай. Да, добре. И сега остана само да взема ключа. Айде хора. Почти го направихме. Миналия път я от тук хвърлих, нали? На 22% съм сигурен, че в момента знае, че си пуснах. Нали? Я да видиме. Не, мисля, че колкото повече бокуци печеш. Да, скрий се за целеста бързо. Или това също става. Не, това този път не работи! Бързо, беги нагоре, ще те хване за кръга. Не те ли хвана? Да не моля си те. Може, той може да лети даже. Не съм го виждал да лети. А! Монстър е! Карма! Ооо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  Чакай, тук къде ме хвър... Брат, той ме бъгна. Не, не те бъгна. Видяте, идва, разкри се за завесата. Ей, се подхлъзнах. Е, бати, простия герой имаш. А, къде имаше кофа? Не си ши, че помня. Единството, което знаме, че тук е пиесните изгрежда с 1 и 3000. Монстър е! Има още новина. Бъгна. Да, бъгна. Не мога да изляза. Да, подхлъзнах се зад завесата, брат! И това ме... И това ме обеси! Съседе! Съседе, върни се! Добре, хора! Лоднахме аутосейва, който се е направил след като съм свалил това нещо. Може да си бъгне играта, като се спъне зад завеса. Нали? Стой да видим. Чакай, ти май си го направил в този сейв. Не. Леко внимай с водата. Няма ли как да пуснеш някаква хаблия да се попие? Абе, на мене ми трябва да спра огъна хавлия да се попия. Добре. Един мок от земи да избършиш малко. И на се ще заспия. Виж, но това май пада. Пада ли така ми се струва? Пада. Пада. Ей, сега ще изгасне. Ще го разпая, кефе. Ето го. Ей, виж го. Врат, виж. Това направи пожар, бе. Кога направи ти, бе? Монстре. Кво? То май бъгна. Той получава някакъв тежък гърч. Оле, майко. Убихме го. Мога да се прекача. О. Монстре. Как ще бац? Мисля, че тук що го надвих. Само не, трябва това да угасне. В момента съм успял достъпа до това да сложи гориво тук. Абсолютно съм сигурен, че може да се отвори. Може, ако знае кода. Той го знае, да яма. Аз съм абсолютно сигурен, че знае кода. Така, хора, остана само да се молиме. Взел съм от другата туба с гориво.
Мисля, че в момента няма с какво да го захрани. И сега хора, на забързан кадър ще видите как спада силата на огъня. Монстър ще ви пее на бърз кадър. Джинги ви ни ми ни ми ни монги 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 ми. Като малък си слагах пръщето на монитора, за да видя дали играта не е забила при инсталирането. Колко два са го правили това? Като малък не знаех как да се инсталира на игра. Да, и изведнъж... ти сега не знаеш, моля се. А, поне знам бе, лайно. Така, монстре? Виж това дърво как се тресе, брат. Е, това е да се гласна с тебе. Защото говориш по-рекупест. И после хората ми мислят за олигофрен. Защото ти си идиот. Какво, защо имаш теклелици с пръст вътре, бе, брат? Не знам. Така, монстре! Готов си! Да отворим тази врата! Не, штрак! Не съм. Ива, какво трябва да има? А, съседа трябва да е тука! Не, не трябва. Той е в долните етажи. И въобще как се капсва до тук? Има си... А, моля, бъгнах се, така. Има телевизор, махни това дете бъгваше да не ти. Чак, има телевизор, който телевизор няма екран и има книги вътре. Айде телекнига. Букуци, лампа... дреха на... Облякох ли я? Монстре? Не. Виж какво открих? Не си облякал. Това е костюма на съседа. Може би ако го носиш няма да те гони. Ама тук трябваше да е съседа по принцип. Явно няма да е. Навън времето се промени. Монстре? Има куки? Ще обеси. Мисля, че ако си с дрехите на съседа... Как мога да ги облека? Чак, има ли контроли? Не, с десен бутон хвърлям. Няма, но ще му взема костюма. Ама времето се промени навън. Чакай. Едва млад... Не се помей, трябваше да му откраднеш костюма. Не можа да отидеш до някоя магазинче и да си купиш костюм. Трябваше точно този костюм, точно тук да го вземеш. Вау. Аз съм изключително недоволен от тази игра. Нали? А в момента сме на версия 1.0.4.0. Добре, тази версия, докато не стане 1000.0, аз няма да се съглася, че е добре. Чакай. Ще на 1000 апдейта, за да стане това на нещо. Да, определено играта куцаше доста. Края беше недоизмислен според мен. И видях долу, точно преди да изляза през прозореца, съседа. И се оказа, че... Какво ме е гонело до сега? Съседа ли е бил? Не, това което е ставало е, че той иска да е единствената човекоптица на земята. И не те пускаше да вземеш, да облечеш костюма на другата. Да, между другото смисъл, стана нещо малко, стана малко безмислено, защото аз не взех... Явно колекционер на един костюм и не искаше да го пипаш, а ти го искаше. А как така, извинеш, когато се качих горе, се появи той без онзи костюм? Моля? Е, това, което се случи. Допреди малко ме гонеше някакъв гарван, качих се горе, взех костюма и изведнъж гледам съседа долу пред къщата си. Аз не го видях съседа всъщност. Аз го видях точно преди да изляза през прозореца. Явно само един има право да е човек гарван и другия се съблича като... Вау! Това беше наистина доста неочакван и безинтересен край, ако питате мен. Все пак се надявам играта да ви е харесала. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!